Здравейте, хора! Снимам на телефона и днес ще играем Gangster Verse. И пишете в коментарите да искате фейскам. Доста съм се развил. Чинге. Горе сте. Аз съм чингето. После може да поиграем някоя мисия, но мога само 5 минути, защото по-хубаво качество. Значи мога и 7, но по-лошо качество, нали. Сега снимам мачем на 720. Напълна със сигурност. Ама знам, че микрофонът е ужасен. Или не знам. Не съм записвал. Нещо изписано, не взях да обичам. Този клип е да ви питам да искате да продължавам с поредицата. Без така. А и ако искате, може да почне и от начало. Една секунда. Бонк, мани. Тук може да продавате коли. Ето тук. Чакай. Много съм глупав. Тук мога. Лично копче.